събитието е невероятно добре организирано. Изключителна енергия на сцената. Очакванията ми бяха за високо ниво и абсолютно се припокриха, дори се надхвърлиха. Пауло е невероятен. Малко хора могат да задържат вниманието ти толкова активно, както го прави той. There is big competition for good people in Bulgaria, which are not just the most expensive people, Styliana, but are people that are most enthusiastic. Paolo is giving also some tools to apply immediately in the company to grow with the people in the company. Това събитие е подходящо за собственици на бизнес на първо място, заради многото роли, които те изпълняват и заради много високата отговорност. На второ място за хора, които управляват хора, т.е. мениджъри на екипи и разбира се за всеки, който търси развитие в личностен план. We had many of the junior champions of Bulgaria. Аз взех много полезни неща. Силно съветвам хората, които се чудят дали да присъстват на подобно събитие, да го направят. Пауло ще ви вземе и ще ви вдигне на едно следващо ниво.